квадрата. Колкото напате то краката. О, не! Упс, по две. Звуковете гласни и съгласни. Вярвам, че за всеки го са ясни. Ама каренцето щом порасне, изучава даже грамогласни. И-а, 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 и-а. И-а, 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 и-а. Хайде по-бързо, звънецът подсеща. В класната стая имаме среща. Среща, нима дошла госпожата. Даже изписа до края дъската. Час, час, хайде в час. Кой отключва тайничко вратите на мелодиите в ночи скрити? Ключът сотова е, всеки знае. Петолинието негова врата е. До сила со ми, ре ре до ми ми. До сила со ми, ла ла си до. На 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 на. На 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 на. Край на уроците. Мое любимо училище, родно привет. Посрещахме в светлите стаи и смело аз крача напред. В теб се научих да зная, повярвах в себе си аз. Разбрах, че с труд се напредва и леко приятно е в час. Там, дето слънце зад родопите дъднича, там, дето чая през полето тича, небето над Асеноград е ясно, там е нашето училище прекрасно. Тук всички ние пеем и мечтаем. Тук всички ние играем и творим. Дни изпълнени с смях и песни и незабравими мигове чудесни. И когато пораснем след време и в живота всеки своя път поеме, няма да угасне спомен от сърцата за теб училище, най-мило на земята. Гордея се, че съм възпитаник на едно от най-елитните училища в Асеноград. Тук учениците се радват на високите си постижения в учебните дисциплини, на отличия в състезания, олимпиади и конкурси. Училището ни е важна част от нашия живот. То е като втори дом. Тук създаваме истински приятелства. То ни променя, зарежда ни с нови сили, дава ни увереност, че можем и ще успеем. Моето училище е храм на знанието. Всеки научен урок тук, всяко решено уравнение, всяко прочетено стихотворение е като отключване на нови врати към разбирането на света. Моето училище ме научи на нещо много важно – умението да бъда човек. Тук се научих на състрадание и търпение, на умението да слушам и разбирам другите. Моето училище ми даде крила да мечтая. В класните стаи, под погледа на моите учители, разбрах, че няма невъзможни неща. Тук научих, че щом мечтаеш, трябва да се осмелиш да сбъдваш мечтите си. Училището, тази сграда, която всяка сутрин събира стотици ученически гласове, бръмчи от стъпките по коридорите и ехти от мелодиите, обявяващи началото и края на всеки един час. То е мястото, което създава личности, дава възможност да израстваш и да развиваш своите умения и таланти. Моето училище е светилище на младостта, където се изковават характери. То е пътешествие към себеоткриването, където всеки научен урок е поредното стъпало по пътя към бъдещето. Това е моето училище! Първа вечер, баба вечеря.
щастливи, да вярваме, че утре ще бъде дори по-добре за всички нас. Да има слънце, да има обич, да има ден, да сме щастливи, да вярваме, че утре ще бъде дори по-добре. Искам светята да виждам, сияйно красиви да цъфтят като в рай. Искам духания диви, свежест, която да виждам без край. Искам да мога да тичам с боци нозе по красиви ливади. Искам да има и утре слънце за теб и за мен, за всички нас. Да има слънце, да има обич, да има ден, да сме щастливи, да вярваме, че утре ще бъде дори по-добре. Ще бъде, ще бъде, ще бъде, ще бъде, ще бъде, ще бъде, за всички нас. Да има слънце, да има обич, да има ден, да сме щастливи, да вярваме. Наследници на минало славно, потомци на гордите дни, ние крачим по пътя си бавно, но дръзки са нашите мечти.